това са средства, които са придобити от неговата трудова дейност, дейността му като търговец, придобити са от наеми, които имат като доход с неговата съпруга. Това са средствата, които са с доказан произход, платени са данъци, платен е дивиденд, разпределена е тази печалба и дивиденд. И това е произходът, който той обяснява. Те първо ще се установяват тези обстоятелства. Измамата с данъци или укриването на данъци е ставала посредством това, че бензиностанциите не са били свързани към системата на НАП, съответно са имали механизми, които да изключват колонките от системата на НАП. Най-тежкото предвидено наказание в случая е това за прането на пари, което е от 3 до 12 години лишаване от свобода и глоба от 20 до 200 000 лева.